Да, да разбирам. Това е, но леко е така, не е проблем. Само вие ли пострадате? Не, той е по-тежко пострада кондиционният тренер, това Томас. Той е падна долу и ми не знае. Не знае точно какво, но той пострада. При мен не е, проблем няма. Радостта от успеха по някакъв начин. Не са хубави това. Дерби. Трябва хората да дойдат на стадион да се радват. Все пак двата гранта играят. Човек трябва да идва на стадион да изпитва радост. Аз се радвам все пак, че нашия отбор така съвсем заслужено си победи. Ще държите ли на допълнително наказание за Левски? Не, това не нас не интересува. Има си комисия, те да се занимават. Ние си гледаме отбора и друго не ни интересува. Всъщност какви бяха предметите, които летяха към вас? Бомбички беха и камък. Камък го удари този кондиционен тренер, ударен с камък. С голямо пръче камък. Киро Динчев също ударен с камък. При мен писа, че от бомбичката нещо отфръкна и тук му удари някакво парче, но не може да разбира вас.